48% от родителите във Врачанска област са дали съгласието си децата им да бъдат тествани, за да подновят присъственото си обучение в училище. Това сочат данните на Регионалното управление на образованието във Враца. Общият брой на учениците от 1 до 4 клас за областта е 5517. Съгласие е дадено за 2698. По отношение на паралелките, имаме 300 паралелки, говорим все още за цялата област, за 165 от тях, което представлява 54,95%, има готовност за тестване и съответно за подновяване на присъственото обучение. Тоест, в тези 165 паралелки, над 50% от родителите са дали съгласието си децата им да бъдат тествани. В 54% от паралелките за град Враца ще се извършва тестване, а за община Враца ще бъдат тествани 58% от класовете. Има училища, за които на 100% паралелките биха могли да преминат към присъствено обучение. Това са начално училище Иванчо Младенов, обединените училища в Тишевица и в Баница, средно училище Христо Ботев. А процентът на родителите дали своето съгласие за процедурата по училища е... За град Враца, какво е състоянието? В начално училище Иванчо Младенов 72% от родителите. За начално училище Иван Васов е нисък процент и там вероятно ще направят информационна кампания. Допускам, че този процент търпи промяна. В начално училище Свети Софроний Врачански 47% от родителите. В основно училище Васил Левски 66%. В основно училище Свети Свети Кирил и Методи 23%, в Отец Паиси 26%, в Христо Ботев 78%, в Васил Кънчов 55% и в Никола Войводов 47%. Днес стана ясно, че Образователното министерство е получило от Министерството на здравеопазването нова пратка с 86 000 теста. Тя ще бъде разпределена в 4 области – Пловдив, Бургас, Русе и Враца. Регионалният инспекторат по образованието има готовност веднага да разпредели получените тестове по училищата в областта. Веднага, щом като получим тестовете, ние имаме готовност, ще съобщим на директорите и съответно във времето, аз го виждам, ако утре бъде организирано предоставянето на тестовете от базата в село Лозен на нас, ние най-вероятно в петък ще ги предоставим на директорите на училищата. В две учебни заведения нито един родител не е дал съгласие за тестване на децата. Това са училищата в селата Лесура и Хайредин. Присъственият учебен процес започва след като тестовете се разпределят. Това обаче със сигурност няма как да се случи по-рано от другия вторник, уточни Лорета Колева.